Оралната структура е обратна на шизоидната структура. И сега ще ми трябва повече проценти. Да раздам ли? По-късно. При шизоидната структура имахме какво? Страх от вписването в цяло. Страх от принадлежността и шизоидния го преживяваше като изоставане от собственото аз. Като себепредоставяне. Като да се предадеш. При оралният е обратно. Имаме страх да станеш самостоятелен аз. Този страх оралният го преживява като отпадане от защитеност. Да стана самостоятелен означава да бъда различен. Колкото съм по-различен, толкова по-малко съм вписан в групата, толкова по-малко групата ме защитава и ми дава сигурност. А погледнато от страната на основните импулси, става дума за надценяване на революцията. Надценяваш въртенето около по-големия център. Потребността да съществува по-голям център, слънце, авторитет, баща, около който да гравитираш. Тези хора, оралните, целенасочно сякаш искат да избегнат въртенето около себе си. Желанието за близост, за контакт, да обичаш някого и да бъдеш обичан е признак на човешкото изобщо. Не може да говорим, че това се случва при кучета и т.н. Потребността да дадеш любов и да получиш любов е признак на човешкото. Когато обичаме, ние се стремим да направим впечатление на другия. Да го направим щастлив, да се вчувстваме в него, да отгатнем едва ли не потребностите му и да ги задоволим. Емпатия, да. И прообразът на тази любов е връзката с майката. Тая връзка, майка-дете, всъщност ние непрекъснато в нашия интимен живот се опитваме да я уподобим с нашия партньор. Такъв тип на безусловност. Като началната връзка майка-дете. Добре, какво се случва, когато човек започне да отбягва ставането на себе си и се опитва да живее в отказа от себе си, в отдаването? Ти си права и ти си права. Обезличавайки се, ние предаваме свръхстойност, свръхценност на другия. За да се отдадеш обаче по този начин, ти имаш нужда от партньор. И така се създава първата зависимост. Корена на неврозата. Аз искам да се отдам, но имам нужда от теб, от друг, от обект. Оралните в голяма степен, в най-голяма степен от всички характерови типове, са зависими от имането на друг, на партньор. Сателитът е зависим около центъра, около който гравитира. Луната е зависима от Земята, около която гравитира, и ще би била Луна. Ако нямаш тялото Земя да я задържиш, ще бъде изстреляна някъде в космоса и кой знае къде би се хакнала. В изкуството да обичаш, Ерих Фром казва: аз се нуждая от теб, защото те обичам, и аз те обичам, защото се нуждая от теб. Невралска. Между другото, Ерих Фром е един много добър автор, лек автор, въпреки че е неофройдист, пише много разбираемо, много повърхностно. Той е написал безкрайно много есета, които са събрани в безкрайно много книги, но каквото да ви попаде на Ерих Фром, все е хубаво да го прочетете. То не е повърхностно, е леко написано. Леко е написано, храносмилателно. Това имам предвид. Въобще не е повърхностно, просто е храносмилателно. Но и двата импулса предполагат незавършеност, нецялост. Нали? Аз нуждая от теб, защото те обичам, и аз те обичам, защото нуждая от теб. И съответно, след като е нецяло, след като е незавършеност, това предполага и невроза. Защото неврозата е механизма, който възстановява равновесието. Това е този потенциал между плюс и минуса, който ни кара да се движим. Какво означава ли, че оралният тип човек търси тая безусловна връзка? Ох, как търси! Във всички. Ох, как търси!
Ма от всякъде я търси. Търси я и в един момент, като си въобрази, подчертавам, като си въобрази, че е намерил, решава да стане перфектната луна. Перфектният сателит, перфектно обезличаващ се и перфектно сателиращ около своето небесно тяло. Докато, не знам докато, така, във веки веков от мина и присни. Просто може да се обържи с анимата и анимата, защото при шизоидния, при оралния има над да се върши на тоест. Едните се гравитират около себе си. Няма връзка с анима и анимус. И едните и другите си имат анима и анимус. Това са съвсем други естества на психически разбирания. Така, тук си говорим за основни форми на страх, за първичните психични конструкции, които са не само антиномии една по отношение на друга, но и атавизми. Това са унаследените тенденции, които са непроменяеми, не подлежат на промяна. И когато един човек като оралния толкова отчаяно се нуждае от друг, от партньор, той се стреми към това колкото се може повече да скъси разделящата ги дистанция. И ако може да се даде път един за друг, да се мушат един в друг, най-добре. Разделящата бездна между аз и ти, това, от което шизоидния имаше нужда да се чувства добре, е точно това, което измъчва оралния. Оралният не търпи разстояние и дистанция. Това как събира в един човек тези две противоположни? Не могат да се съберат. Има аспект от личността, които шизоидизират, има аспект от личността, които са орални, в определен момент реагираш като един и като други, тогава си клинично здрав. Ако след те психични движения са активирани в тебе и можеш да изпълняваш кое да е от тях в контекст на ситуацията, ти си клинично здрав. Ако някой от тях е екзалтирано, пък другите са потиснати, вече влизаме в характерова структура, която пък е терен за последваща патология. Но може ли да има конфликт между две неща? Не може. Слагаш ли определената маска в определената ситуация? Така че виждаме рубриките. Ум, желание за компания. Mind, company, desire for. Ум, тревожност, когато е сам. Ум, страх да бъде сам. Ум, чувство, че е изоставен. За разлика от шизоидния, който иска да остане максимално най-далеч от партньора си, реално иска да остане максимално най-близо до партньора си. Колкото по-слабо е развил въртенето около себе си, толкова с повече страх той преживява дистанцията. Колкото по-слаб е неговия аз, малоценен, толкова с повече страх преживява дистанцията. И разбира се опитва да го предотврати по всеки начин. Това отдалечаване на партньор. Той не го допуска. За него отдалечността означава да бъдеш оставен сам, да бъдеш незащитен, а това обстоятелство може да доведе до изключително тежки депресии при оралния. Другото име, с което наричаме оралните, е депресивен тип, а шизоидите ги наричаме дисоциативен тип. Той в шизоидните и в оралните. И ако не сме го казваме сега. Кое може да направи така, че човек да не е изложен на този мъчителен страх от самота? Кое е спасението? Глупости. Това е невротичното. Именно спасението е да започне да изгражда индивидуалност и самостоятелност. Къде го виждаме това? В кой преход? С лекарство. С лекарство при... Пулсатила към силика. Там го виждаме. Силика се върти повече около себе си от пулсатила, затова силика е по-малко зависима от другия, от пулсатила. Пулсатила се себе предоставя повече, отколкото силика.
Василика има желание за известна самостоятелност и независимост, но все още чувства слаба, безсилна да го направи. Обаче, не, дори в хомеопатично, той има също. Прехода от псора към психоза. Всъщност също има такъв елемент. Има такъв елемент, защото само в псора си само сянка и нямаш информация за друго и си зависим. В психоза започваш да ставаш по-независим, защото изследваш аспекти от себе си с потенциала да ги интегрираш, да, с сянката си, да станеш малко по-голям и по-силен и да стигнеш до его. Така че да, пътя на индивидуацията. Ама това, за което говорим, персона към персона, която се сблъсква с сянка, за да достигне до его, после его, което се сблъсква с тяло, за да стигне до кентавър, и кентавър, който се сблъсква, това е пътя на индивидуацията в крайна сметка. Така че пътя през миазмите е път през индивидуацията, И оформяне на аза. И оформяне на аза. Така че в последствие ние ще видим, че тези 4 типа, ще ги разложим те са 4 типа психодинамични основни, ще ги разложим до 7 типа полове и ще видите как 7-те типа пасват върху 7-те миазма, пасват върху 7-те чакри, пасват върху 7-те неврози, всичко си пасва идеално.